След 18 години Слънчева Варна отново посрещна с искрен възторг президента на Социалистическа федеративна република Югославия Йосип Броз Тито. За 18 години е направено повече, отколкото в миналото можеше да се направи за 50-100 години, заяви другарят Тито. И хората изглеждат много по-различно от преди. Ръководителят на Братска Югославия разгледа курортните комплекси Дружба и Златни пясъци. Тази погача е символ на изобилието на обновена Златна Добруджа. С хляб и сол посрещнаха скъпите гости кооператорите от село Стожер. Стопанството подари на президента жребец от чистокръвна източно-българска порода. Героична перущица посрещна с отворени сърца скъпите гости, които разгледаха историческите паметници на легендарното село. Запознаха се с успехите на образцовото кооперативно стопанство. Посещението на президента Йосип Броз Тито откри още по-широки перспективи за сътрудничество между Югославия и България. Подписаното съвместно комюнике е убедителен документ за атмосферата на откровеност, другарство и доверие по време на срещите между представителите на двете социалистически страни. Четворка. Внимание, четворка! Вика акула! Внимание! Източно от вас, на 500 метра, големи пасажи паламут! Внимание, четворка! Четворка! Вика акула! Внимание! Сведението е прието и младежката бригада на риболовния кораб Чевдар, която редовно преизпълнява плановете си, се отправя към пасажите. Рибари! Проговорихме, рибари! Внимание! Викат паламудите и скумриите! Не ни въдете, добри хора, не ни ловете, не ни пращайте да гнием по пристанищата. Не искаме да ни продават за силаш. Търговци, внимание, търговци! Няма ли кой да ни извози до хората? Няма ли кой? Това не е завод, а първият у нас говедовъден комплекс тип Харвестори край град Елимпелин. Всички процеси – силажиране, изваждане на фуража и залагането му в яслите, доене и водопой – са напълно механизирани. Това дава възможност само 5 души да се грижат за отглеждането на 250 крави. Трите доилни инсталации и система Алфа Лавал за 2 часа и половина могат да издоят до 500 крави. Напоследък сред софийските жени настъпи голямо оживление. В магазините бяха пуснати вносни обувки. Вече е есен, обувките са летни, моделите стари, но всяка жена пожела да си купи от тях, защото са леки и удобни. И ето, че някой от търговията реши да направи от това бизнес. Как може, за един номер по-големи 6 левера.
Ами вчера моя приятелка ги взела 18. Ма защо са 22, нали беше 18-та? Кой знаете, всеки ден ги повеща. Да, не съм, а тя сама казва. Не, в петък 18, в събота 20, днеска 22. Не сами сме се го направили това нещо. Направих си ви колпашките и те ги дигнах. Вчера бяха 18-та другата, как може да... Такава ли трябва да бъде нашата търговия? От незапомнени времена, по обширните пасища на Северен Китай, скитали стада добитък, гонени от жаждата. Днес водата от много кладенци и водохранилища дава живот на огромната равнина. Подпомагани от нова техника, грижливите стопани на този отдалечен край на страната променят облика на степта, подобряват и своя живот. Вече 6 години успешно се развива животновътството в новосъздадените стопанства. Последен етап на 15-та колоездачна обиколка на България. Тежка и напрегната е борбата по стремнините и острите завои. За 10-ти и последен път натиска педалите ветеранът Стоян Георгиев, неведнъж посрещан като победител. Претендентът за първото място е чехословашкият състезател Хава, носител на жълтата фланелка. Авансът е само 11 секунди и затова той атакува. Българският отбор, въпреки че си е осигурил победата, върти устремно. На колодрума пръв финишира французинът Гренье. Борбата за почетните места се води до последните метри. В личното класиране се наложи Хава, Чехословакия, втори Кирилов, България, трети Бонето, Италия. В отборното лавровите венци спечелиха нашите момчета с треньор Боян Коцев. На терена са националните отбори на България и Белгия. Срещата е за световно футболно първенство. Началото е на гостите. Нашите бързо отнемат, обаче за кратко. Белгийците демонстрират високата си класа. Дълго време те доминират с красивата си и технична игра, но безрезултатно. Контраатаките на българския отбор се повеждат от дълбочина и с голямо натрупване на играчите. Личи смущението в отбора ни. Развръзката идва в 30-та минута, когато Котков достойно отмъщава за грубо нарушение. Гол! 1-0 за България. Само 3 минути по-късно с точен изненадващ удар, Аспарухов бележи втори гол. Не е лесно на белгийския коментатор. През второто полувреме, нашите непрекъснато атакуват и търсят вратата на противника. За втори път Котков, най-добрият на терена, разтърсва мрежата. Една голяма победа, която радва и задължава.